Малко по-високо? Добре. Добре дошли още веднъж в STEM центъра на професионална гимназия по туризъм, където след броени минути ще започне състезанието "Ние знаем повече". Ето ги нашите състезатели. Искам да видя усмивки. Знаете ли, всички сме много развълнувани и малко притеснени. Нали така? Преди да започнем, имам удоволствието да дам думата на директора на гимназията, господин Радослав Стоянов. Здравейте всички! Добре дошли на областния управител госпожа Башева. Прекъсваме. Пред това на областния управител госпожа Башева. Началника на регионалното управление госпожа Влаева и на всички приятели и колеги от останалите училища. Сега, техниката нещо не излагам. Искам да пожелая на днешното мероприятие успех. Уважаеми мили деца, няма нужда от притеснение, защото ние знаем повече. Това е девиза на днешното състезание. Надяваме се този първи опит да реализираме едно такова мероприятие, забъркано от Венци Велинов. Моля, ръкопляскания за Венци Велинов. Като идеята на творците, създали този формат, е следващото състезание да бъде в градски мащаб. Затова сме си позволили да поканим колеги и ученици от останалите училища да видят как е, за да може да изготвим регламент. На добър час на всички, успокойте се и дайте всичко от себе си. Преди да започнем, господин Стоянов ме попита, предвиждаме ли някакъв гаф. Не бяхме предвидели, че може би там в дъното няма да ни чувате добре. Но за това пък сме се погрижили да виждате достатъчно добре. Всичко, което аз казвам като въпроси и представянето на състезателите, ще може освен да чувате и да виждате. И така. Надявам се да ме чувате, защото следва да представя накратко регламента. Днес в оспорване над превара ще влязат над превара ще влязат 4 отбора. По регламент ще се състезават в 4 кръга, като в 2 от тях има по 4 категории, в един 3, а в последния кръг, наречен известни личности, няма различни категории. Отборите влизат в играта с по 6 живота и възможност да използват по 3 жокера. Всичко останало ще разберете в хода на играта, защото съм нетърпелива да ви представя тези прекрасни млади хора. Точно на време казваме добре дошла и на кмета на град Габрово, госпожа Таня Христова. Благодарим ви, че уважихте нашата покана. Сега аплодисменти за нашите състезатели. Започваме с Killer Instinct. Искам да се покажете, да помахате. Кои сте вие? Това са представителите на 10-ти А клас, капитан на отбора Ивана Мучева. Не ви чуваме. Рано по рано с нея ще се състезават Мона Лиза Христова, Марин Боров, Десислава Димитрова и Биляна Дамянова. Сега искам да ги попитам тях. Видяхте как става с микрофона, как се чувствате? Чувстваме се много добре, много сме нахъсани и се борим само за едно единствено място и това е първото място. Това се влиза в състезания. Сега аплодисменти за отбор Плотчетата. Плотчетата също са представители на 10-ти А клас. Техен капитан е Михаела Лилова. Мишел, кажи се като капитан. Членове са Мишел Проданова, Гергана Денева, Ивайло Димитров и Дария Кълпазанова. Следващите участници са тук до мен. Аплодисменти за страхотната петица.
Заедно с нея се състезават Даная Попова, Соня Христова, Христа Димитрова и Аница Станева. Те плочите, вие си помислихте, че няма да ви питам нищо, нали? И си отдъхнахте. Освен, че сте много усмихнати, малко притеснени, само малко, каква заявка давате вие? Разбира се, както нашите съученици от 10-я клас и ние се борим за победа, сигурни сме в нашите знания и също така няма да ви отстъпим както винаги. Тя се прави, че страхотната песница, имате ли някаква стратегия страхотна, с която ще преборите конкуренцията? Разбира се, че да. Надяваме се най-добрият отбор да победи, разбира се, наша. И да е забавно за всички. Ние се надяваме на същото. А сега поглеждам към едни хора, които се избраха за свое име непредвидимите. Ще си позволя да се пошегувам. Те предвидиха, че от 5 могат да останат 4, но те са с много боен дух, така че сигурна съм ще се справят. Имам удоволствието да ви представя 10-ти Г клас, представителна извадка на класа и аплодисменти за капитана Евгений Боянов. Той още стои до този капитан. Да видим Владислав и двете дами Галена и Виктория. Сега ще ви изпратя малко по-далеч, назад или напред във времето. Въпросът ми към вас е, ако може да пътувате с машина на времето, къде си избирате да отидете? Ами ние може би по името ни подсказва, ние сме непредвидими и честно казвам, ние не можем да кажем. Дайте ни машината и ще видим. Сега трябва да конструираме машина, господин Стоянов. Има още двама души, които вие виждате по-добре от мен. Ники, къде си? Ето я Ники. Никол и Калоян от 11-ти В клас. Те ще бъдат мои асистенти. На тях разчитам през цялото време да помагат. Те ще броят животи и използвани пищоли. За какво става дума, както казах, ще разбирате в хода на играта. Участниците са ясни, на тях правилата също и все пак искам да преговорим. Аз ще задавам въпроси, които са подготвени от вашите учители. Всеки грешен отговор коства един живот. Верният отговор в първите 3 нива не дава живот, но пък ви дава самочувствие и увереност, за да продължите напред. Може да използвате и жокери, като имате избор между 50 на 50 и помощ от водещия. Публиката, искам да кажа от сега, няма право да помага. Моята роля, освен да задавам въпроси, е да ви насочвам, да ви подкрепям, да ви помагам. Готови ли сте? Всъщност. Искам да чуя по-уверено да. В училище ние си имаме входно ниво, така че за вас това не е нещо ново. Тук в състезанието имаме входящ въпрос. Всяко ниво до 3-то ще започва с входящ въпрос. На банките имате звънци. Моля ви да боравите внимателно с тях, не бързайте, не се препирайте. Когато сте готови с отговора, ползвайте микрофоните. Проверете дали са добре включени и дали се чуват. Готови ли сте за първия входящ въпрос? Асистентите да следят звънците. Коя планета преди още... Плочетата бяха първи, категоричен е колко, така че нека да чуем техният отговор. Правилният отговор е В. Плета. Аплодисменти искам да чуя за правилният отговор в Плета. И все пак да си дочетем въпроса до край. Коя поред планета по отдалеченост от Слънцето е Земята? Искам да ви кажа нещо любопитно, докато вие мислите към коя категория ще се насочите. Средното разстояние между Слънцето и Земята не е статично и се увеличава бавно с течение на времето, а разстоянието от Земята до Слънцето е приблизително 150 милиона километра. Според НАСА на Слънцето му остават още около 5 милиарда години. Така че всички, които сме тук, можем да бъдем спокойни. А тези, които ще бъдат с машина на времето след 5 милиарда години, не знаем. Категориите в първи кръг са български език и литература, география, философия и история. Какво си избирате вие?
Започваме категория философия. Категория философия. По регламент в състезанието започваме с въпрос от затворен тип. Нека видим как изглежда той. Възгледът, в който център е стремежът за удоволствие, се нарича евдемонизъм, хедонизъм, релативизъм, фундаментализъм. Припомням ви, че имате право на жокер 50 на 50 и тези жокери няма да важат в часовете по философия, български, история, география. Възгледът, в който център е стремежът за удоволствие. Бихме искали да използваме жокер и штоф 50 на 50. Чудесно решение, когато има колебание. Хедонизъм или релативизъм. И избираме отговор Б, хедонизъм. Хедонизъм е правилният отговор. Поздравления, много долу от състезанието. Сега преминаваме към следващия въпрос, който може да ви отнеме и повече време. Също искам да бъдете спокойни. Той е от типа въпроси с отворен отговор. Тук трябва да довършите известната мисъл на Сократ, която започва така. Аз знам, че... Аз знам, че нищо не знам. Аз знам, че нищо не знам. Чудесно се справихте и наистина задавате много добър тон на състезанието. Известната мисъл на древногръцкия философ Сократ е свързана с разказването на философа, че до истината се достига диалогично, а не монологично. Сократ е известен с умението си да задава провокативни въпроси на събеседниците си и така да се търси истината. Това е така наречения Сократов метод. Това, което си спечелихте вие, е право да посочите с кой отбор ще продължим и коя да бъде неговата категория от останалите три. Един жокер по-малко има, колко си знае. От тук виждам, да. Избираме за други отбор на 10-я клас история и цивилизация. Тук ще се прехвърлят едни искри и едни топки в отборите на 10-ти А клас. Коя категория? История. Избирате за тях. И така да видим първо затворения въпрос и дали ще проработи инстинкта там. От какво зависи привилегированото положение в Османската империя? Знатен произход, религиозна вяра, етническа принадлежност, притежавана собственост. Ние казваме отговор В, религиозна вяра. И вие изберете правилният отговор отново. Аплодисменти. Османската империя се провежда политика на неравноправие, изразяващо се с дискриминация на християните от страна на мюсюлманите в държавата. Надявам се с такава лекота да може да отговорите и на отворения въпрос, а той сега ще видите по какъв начин изглежда и какво съдържа. Тук трябва да помислите повече. Имате това време. Какъв е основният принос на манастирите в периода от 15 до 17 век за опазване на българщината? Аз имам право да се консултирам с колеги, които са тук, за да ми кажат, ще приемат ли отговора за верен. Първоначално се е учило в манастири и по-късно те са наричани вече килийни училища. И така поглеждам към господин Велинов, който леко клати глава, тъй като това, което казахте по същество абсолютно е вярно, но каква да е преценката? Не напълно достатъчно. Може да добавите още нещо от себе си, ако се сещате.
Категорично първите килийни училища са открити в манастирите. Какво още може да добавите? Съжаляваме, но не можем да се сечим. Добре, тогава поглеждам отново към господин Велинов, тъй като тази част от въпроса, на която те отговориха, е вярна по същество. Първите килийни училища тук. Аз имам и един коментар, който мога да направя, но очаквам от вас. И сега ще разберете с какво може да се допълни. Поколения наред бъдещи български свещеници и учители получават образование зад стените на манастирите, черквите или техните метоси. Учители са предимно монаси и свещеници, а по-рядко занаятчии или търговци. Именно средите на тези смирени ученици ще се родят и най-изявените български патриоти и революционери. Вечна памет на тези именни и безименни български герои, казваме в този момент. Това, което трябваше да добавите, е, че според уставите си монасите живеят бедно, служат на Бог чрез молитва, но и чрез обучаване на деца за свещеници и светски учители. Аз обаче искам да ви видя, ето така, че се радвате, защото приехме вашият отговор за верен и вие не губите живот. Освен това, спечелихте правото да посочите следващия отбор и неговата категория. Напомням, че оставащите категории са география, български език и литература. Избираме да дадем категория информационни на отбора. Тук няма категория информационни. Бързате към следващия кръг, където ще имате, надявам се, този шанс. Повтарям за вас: български език и литература или география. Добре, избираме география. И кой да е отбора, който ще отговаря на въпроси от тази сфера? Непредвидимите. Непредвидимите. Виждам усмивката на капитана, да видим дали ще я запази. Затворен въпрос. Той звучи така: кое от крайморските езера е най-дълбоко? Варненско, Поморийско, Бургаско, Шабленско. Искаме първо жокер 50 на 50. Жокер 50 на 50 ще ви остави пред дилемата на двата големи морски града Варна и Бургас. Варненско или Бургаско е езерото, което е най-дълбоко. Избираме отговор А, Варненско. И отговор А, Варненско е правилният отговор. Следва въпроса с отворен отговор. Тук също има време да помислите, не бързайте. Въпросът звучи така: откъде извира река Струма? Ще отговорим, че река Струма е извира от планината Рила. Съжалявам, но това не е верният отговор. И виждате какво се случва, нали вие от публиката. Коства ви един живот. Витоша е планината, която трябваше да посочите. Тя се намира в Западна България. Най-висока точка е Черни връх. Река Струма е дълга 415 км, от които 230 са на българска територия. Госпожа
Любенов е някъде тук и си отбелязва какво се случва. Да, тя се усмихва в момента и приема, че може би това е част от вълнението, а и рисковете на състезанието, така както е направено. От тук нататък със сигурност ще знаете повече. И на прекрасните момичета, които са до мен, без право на избор, тъй като ни остана само една категория, тя пък е любимата на водещата български език и литература. Затворения въпрос в тази категория е: при коя от следните двойки думи отношението е като между художник и картина? Писател – роман, драматург – сцена, цигулар – цигулка, шивач – кройка. Който гласи писател, роман, и това е верният отговор. Няма да ви питам, защото знам, че сте напрегнати как стигнахте до този отговор. На останалите от публиката, които имат някакви въпроси, мога да кажа, че отношението между двете думи се поставя в изречение и така може да проверите. Художникът създава картината, може да бъде заместено единствено с писателят създава романа. Отворения въпрос, категория български език и литература. Коя е думата, чието речниково значение е обществено мнение за достоинствата и или недостатъците на едно лице? Мислете за тази дума и си помислете дали имате нужда от помощ. Коя е думата, чието речниково значение е обществено мнение за достоинствата и недостатъците на едно лице? От водещия. Това е синоним на реноме, слава, добро име. И сега ще ви дам примерно изречение с едно многоточие, празно място, на което трябва да сложите правилната думичка. Тя има добра, така, и за това и вярват. Насочих ви към рода, поне женски род, думичка в женски род. Ако някой ни подозира, че сме избрали много лесни въпроси, за да могат нашите ученици да се представят добре, виждате, че сме били справедливи. Това е много важно в много сфери, в бизнеса, в образованието. Дали имаш добра преценка? Да, и това е важно, но тук търсим дума, чието речниково значение е обществено мнение за достоинствата. Последен шанс, секунди. Общественото мнение за достоинствата и недостатъците на едно лице няма как да е преценка. Какво мисли обществото за човека? И какво определя? Неговата? Подсказката беше събрана само в това изречение. Не е същност. Някои от другите сещали се? Приемаме, че не отговаряте. Да. Ние мислим, че верният отговор е репутация. И правилно мислите, верният отговор е репутация. Вие не се сетихте. Няма значение, защото сме едва в началото на играта. Коко или Ники ще бъдат при мен да ми кажат как изглеждат нещата с жокери, животи. Отбор непредвидими имат 5 живота и 2 жокера останали. Отбор почтата имат 6 живота и 2 жокера останали. Отбор Killer Instinct имат 6 живота и 3 пищова, а отбор Златната петорка имат 5 живота и 2 пищова. На добър час във втори кръг. Той вече съдържа различни категории и те са информационни технологии, традиции и култура, знамена и столици и интересни факти. Имате ли нужда от глътка въздух, глътка вода?
Или продължаваме напред? Преди да разберем кой ще започне пръв, отново подходящ въпрос. На старта, на звънците. Колко звука има в българската азбука? Така. Петорката знае правилния отговор. Нали видяхте звука, не букви? Да. Слушам ви? 30, 32, 45 или 28? 32. Готови на звънците следващите? И така. Непредвидимите. От тук и моето наблюдение беше такова. Колко звука има в българската азбука вие? Не бяхме ние. Не бяхте. Добре. Виждате ли каква колегиалност? Благодарим, че бяхте честни. И звуците са? Ние мислим, че правилният отговор е за подточка 28. Следващите на звънците. 45. 45 аплодисменти за Евгений Боянов. Продължаваме да учим и да знаем повече. Имате право да си избирате категория, с която да започнете вие. Ние избираме информационни технологии. Информационни технологии. Госпожата по информационни технологии похлади глава. Така да видим. Затворения въпрос в информационни технологии изглежда така. Облачните технологии се използват за хардуерна поддръжка, споделяне на ресурси, софтуерна поддръжка, отдалечена поддръжка. Облачните технологии. Отговорът е споделяне на ресурси. Споделяне на ресурси е верният отговор. Аплодисменти. Това е място, до което имаме достъп от всяка точка на земното кълбо, стига да имаме удобно мобилно устройство, телефон, лаптоп и, разбира се, достъп до интернет. И сега към следващия въпрос, отворен отговор. Назовете името на създателя на първия компютър. Да видя? Да. Назовете името на създателя на първия компютър. Джон Атанасов. Джон Атанасов ни трябва предварително да говоря правилно. Аз си мислех, че ако трябва да подсказвам с леко неудобство и малко сърдита, щях да ви кажа, има български происход и да ми е мъчно, че не знаете, но всички вие знаете, нали така? И знаете останалите категории: традиция и култура, знамена и столици, любопитни факти. Традиция и култура на Killer Instinct. Killer Instinct, готови ли сте? Вашия инстинкт до тук работи. 6 живота, 3 жокера. Затворен въпрос. Какви хора по традиция се събират на седянка? Мързеливи, готови за женитба, заможни или политически коректни? Отговор Б. Готови за женитба. Готови за женитба е верният отговор. Традицията се възприема като празник, но в основата му става дума за труд. Момчетата се грижат за забавленията, момичетата показват своите умения в шиене, предене и други подобни дейности. Традиция и култура, следващ въпрос.
На кой български празник се берат билки, защото се смятат, че точно тогава те имат най-голямата лечебна сила? Празникът е Еньов ден. Много добре подготвени. Датата може ли да ви кажете от календара? Отговорихте вярно, само да кажа. Това е от мен. Датата е 24 юни. Точно така, датата е 24 юни. Освен със силата на билките, се смята, че на този ден един дядо, чието име започва с главна буква Е, тръгва с торбата си за сняг. Това са ни дали хората, които възпитават в нашето училище децата, така че те да познават българския бит и култура. Взеха ви любимата информационни технологии, остават ви две. Интересни факти или знамена и столици. Избираме интересни факти за другият отбор в нашия клас. Плотчетата. Плотчета. Да видим, интересни ли ще бъдат интересните факти и за вас или напълно познати. Кое от изброените животни е свещено за древните българи? Тигър, барс, дракон или маймуна? Все още имате два жокера. Моля ви да отговаряте, когато сте напълно уверени. Много бихме искали да използваме жокерите си на 50. Остават дракон и барс. И избираме отговор Б, Барс. Избирате верният отговор. Все още е наложено мнението, че царственото име Борис произлиза от барс. Снежния леопард. Животното е легендарно, то е било символ на мощта, силата и благополучието за древните българи. Беше полезен този жокер, нали? Да кажа и на другите, които си ги кътат за вкъщи. Интересни факти, въпрос отворен, отговор. В котловината на кой днешен общински град се намира древното тракийско селище Севтополис? Право да ползвате подсказка от водещия, това ще ви остави без жокери за следващия кръг, но ако сте уверени в кръга моята професия, по-добре тук да не губите. Добре, ние мислим, че добре, искам да ползваме жокер. Тогава слушайте внимателно. Древният тракийски град Севтополис е залят от водите на язовир Копринка, а градът е известен като Долината на розите. Кой град е известен като Долината на розите? Казанлък. Казанлък е верният отговор. Съвсем честно си спечелиха и тук правото да определят кой е следващия. Подсказката си е подсказка. На следващия път ще знаете Казанлък. И така. Да. То не остава само един отбор. Да. Нищо, аз се облякох. Един отбор и една папка пред мен. Така че, какво да избираме? Продължаваме с вас, момичета, а на вас се падна да отгаднете на коя държава принадлежи този национален флаг. Отговорите, които са възможни: Исландия, Норвегия, Мароко, Чили.
надничам, за да видя колко пещова ви останаха, да си ги преброите оставащите кръгове и да прецените. Ще ползвате ли жокер? Да, може. Да, може. 50 на 50. Сега, останаха ви Исландия и Норвегия. Мислим, че отговор Б, Норвегия. Мислите, че е отговор в Норвегия. Чувате ли какво се случва в публиката? Това кръстче виждате ли? И какво прави Ники? 4 живота. Така, правилният отговор е Исландия. Горе главата има още повече от половин даже състезание. Отвореният въпрос знамена е столица. Кой величествен град е столица на... на Византийската империя от 330 до 1453 година. Погледнете още веднъж годините 330-1453, Византийската империя. Мисля, че отговор е Константинопол. Този път заслужихте своите аплодисменти. Отговорът е Вера и Константинопол. В строителството му участват над 1 милион роби. Построена е огромна система от ровове и стени, правещи града практически непревзимаем до развитието на артилерията. В продължение на векове той е най-многолюдният град в Европа и средище на средновековната наука и култура. Така, хайде да погледнем отново към таблата, за да видим какво се случва с животите и жокерите. Може да пинете вода, вие не смеете да помръднете. Отбор плочетата нямат жокери вече, но имат 6 живота. Отбор непредвидими имат 5 живота и 2 жокера останащи. Отбор Killer Instinct абсолютно при тях не е мръднало нищо, имат 6 живота и 3 пищова, а отборът на Златната петорка имат 4 живота и 1 пищов. И така, стартираме и третия кръг, който вярвам, че истински ви накъсва да докажете колко много знаете по отношение на своята любима избрана от вас професия. Преди това да видим кой ще си заслужи правото. Кой древно... Да, преди още да прочета въпроса. Асистентите поглеждам, кой беше пръв? Плочетата. Кой древногръцки учен е наричан баща на историята? Мислим, че верният отговор е да по-точка Херодот. Правилно мислите, верният отговор е Херодот. И така, тук няма какво да избирате като категория, защото вие сте избрали преди близо 3 години да дойдете в професионална гимназия по туризъм и да учите икономика и мениджмънт. Започваме с първите въпроси от икономика и мениджмънт. Благата са скъпоценни камъни и злато, потребности, всичко, което е в състояние да задоволи възникнала потребност или недвижими имоти. Тук разчитате изцяло на своите знания по въпроса. Скъпоценни камъни, потребности, недвижими имоти или всичко, което е в състояние да задоволи възникнала потребност са благата, това е въпросът.
Мислим, че верният отговор е в подточка, всичко, което е в състояние да задоволи възникнала потребност. Аплодисменти, това е верният отговор. Вярвам, че и вашите преподаватели в момента са доволни. Благо е всяко нещо, което е в състояние да задоволи определена човешка потребност. Съществуват различни видове блага, материални и нематериални, продукт на човешки труд или природна дейност, блага за дълготрайна или пък краткотрайна употреба, свободни, икономически и други блага. Как изглежда вашият въпрос с отворен отговор? Тук въпросите са доста сложни за някои от нас, които не сме сведущи по тези въпроси. Каква е разликата между абсолютна бедност и относителна бедност? Гледам в правилната посока. Тук имаме колега, който ще се произнесе след като чуе вашия отговор. Мислим, че правилно отговор е, че абсолютната бедност е когато нямаш нищо. Относителната бедност е когато зависи от твоята среда. И това, което ти заобикаля, именно ако ти с по-заможни хора от теб, ти се чувстваш беден спрямо тях. Аз тук мога и сама да кажа, да, това е верният отговор, защото съм коментирала с госпожа Палевска, тя е доволна, той звучи така, абсолютната бедност се нарича още крайна бедност, а вие казахте, когато нямаш нищо, това е крайна бедност, а относителната има субективен характер. Абсолютната бедност, наречена още крайна бедност, е липсата на достатъчно ресурси за обезпечаване на основни жизнени потребности, което наред с всичко останало включва безопасна питейна вода, храна или хигиенни условия. Така, сега вече ви гледам правилно, за да ни кажете с кого продължаваме. Изненадайте ме веднъж. Само да посочите кой е следващия. Избираме страхотната петорка. Този път страхотната петорка, те много добре си знаят на какви въпроси ще отговарят, защото както и вас са направили своя избор за професия, а тя е организация на хотелиерството. Сигурна съм, че тук и нашите гости ще научат любопитни неща от нашите ученици и техните преподаватели, като например кой е Томас Кук, министър на туризма в Англия, собственик на най-големия хотел в света, създател на организираното туристическо пътуване или нито един от посочените. Отговор С е създател на организираното туристическо пътуване. Безапелационно правилният отговор създател на организираното туристическо пътуване. Томас Кук е родоначалникът на съвременния туризъм. Той пръв стига до идеята, че влакът може да се използва за организирането на туристически пътувания. Сега се съсредоточете и си дайте време. Това е въпросът, който се пада на вас. 3 основни туристически ресурса за практикуване на религиозен туризъм. Дайте си време, обсъдете и посочете поне 3 основни туристически ресурса. Казваме манастир, църкви и още един гроб. Обръщам се към господин Петков.
Той е съгласен. Ако бяхте използвали жокер, той щеше да звучи така. Това са архитектурни обекти, които ги има във всеки един град или село в България, или поне част от тях, не във всеки един. Църкви, манастири, параклиси, катедрали или религиозни местности, които се посещават, но вашият отговор е приет, заверен. Чудесни сте. Останаха ни два опора. На кого ще дадете още малко въздух за дишане и към кого ще отправите предизвикателство да отговаря сега? Непредвидимите за отговора. Непредвидимите, техните въпроси са свързани с кулинарни техники, технологии. Да видим непредвидими. Колко трябва да виси покривката от масата? 30-40? Тук си струва да ви чуя силно да ръкопляскате. И усмивка, 30 см е верният отговор. Тук си дайте време, не бързайте, ако и да сте толкова уверени, колкото за покривките. Какви условия предоставя, осигурява търговската зала на ресторанта? Предоставя условия за хранене, отдих и развлечения. Мисля, че може да... Когато гостът е на банкет, освен че се храни, той може да танцува или пък да се забавлява. Да, на първо място са условията за хранене, другите за развлечения. Съобразно типа и категорията на заведението е само това, което не казахте. Аплодисменти и за вас. Съхранихте животните до тук и не остана да чуем Killer Instinct и отговорите на техните въпроси, отново икономика и мениджмънт. Коя година в България е регистрирана хиперинфлация? 1877, 1944, от 96-97, 2010-2011? Отговор в 96-97 година. Абсолютно правилен отговор. Периода януари, началото на февруари 1997 година България изпада в дълбока политическа и финансова криза. Големите градове са обхванати от протести, тогава блокирани са пътища и улици. Страната изпада в хаос. В началото на февруари България е изправена пред хиперинфлация, след като за по-малко от 2 месеца цената на един щатски долар от 500 достига до 3000 лева. В публиката има хора, които помнят тези години, момичета и момчета. Радвайте се, че вие не. Така, остана ви още един въпрос с отворен отговор. Време за размисъл имате и в него. Какво се крие зад абревиатурата B2B? Какво означава тя? Искаме да използваме жокер. Това, което аз мога да ви дам като подсказка, че е съкращение от две думички, чието първи букви виждате там. Абревиатурата B2B означава бизнес за бизнеса и това значи, когато даден производител произвежда дадена суровина и тя не е крайен продукт. Отново се кима. Да, от госпожа Пълевска. Тя приема вашият отговор за верен, ако някой има коментари.
ще ви посоча после, кой може да ви даде допълнителна информация, освен тази, с която аз разполагам. Нещо като пазар. Бизнес пазар означава B2B. Бизнес пазарът се състои от всички организации, които пазаруват стоки или услуги, използвани в производството на други продукти, които се продават, дават под наем или предоставят на други потребители. Когато дойде време да отговаряте на този въпрос за изпит, вярвам, че ще знаете и това, защото хората, които сме се събрали тук, сме които знаем, къде да ви чуе, които знаем повече. Така, ние напредваме с много добро темпо. Отново ще видим как изглеждат нещата, защото има нещо, което се променя от тук нататък. И то е, ако до момента съхранявахте животи, т.е. не получавахте допълнителни животи, от тук нататък ще имате шанса да си възвръщате в следващия 4-ти кръг. Така че тези, които са загубили някой друг живот, ако са бързички, ще могат да реагират, да отгатват и да трупат животи. Това е, което се променя. Защо ви няма? А защо сте такива? Добре, няма да бавя излишно. 4-ти кръг. Аплодисменти от публиката. Преминаваме към 4-ти кръг. Покойники, моля ви, гледайте бутоните. Тук сме подготвили едни снимки и вие трябва да кажете кой стои на тях, кой съм аз или известни личности. Тервел Пулев отговарят тези, които са най-бързи и аплодисменти. Или не го познавате вие. Живот получават, защото отговориха правилно. Те си запазиха всички животи, а сега започват да трупат. Така. Така, обаче, Killer Instinct, там непредвидимите също натиснаха. Този път те казват, ние бяхме първи. Аз ви чух пръв, ама аз съм по-близо до тях, така че мога да кажа. Да им дадем шанс, ако вие сте съгласни, момичета. Така и това е. Да, аз съм сигурна, че и вие щяхте да отговорите правилно. Иван Лечев. Иван Лечев на плочетата продължават да трупат животи. Да, виждам, че ръцете са на бутоните. Сега подозирам, че ще... Ники? Петорката. И това е? Само да уточним нещо преди да отговорите. Следващите поред, които натиснаха бутона, ако съм права, са Killer Instinct, така ли? Добре, да ви чуя. Или не са? Добре. Непредвидимите? Добре. Аз се чувам добре, не виждам. Момичета, ще питате ли? Иво Нейков. Не, Иво. Не. Вие? Любо Нейков. Любо Нейков. Отговориха правилно. Непредвидимите. Да, който отговори Иво Нейков, му се отнема един живот. Чухте ли ми? Ники? Хайде малко, за да се успокоим, да преговорим с животите. Ники, само ми кажи. Там. 5 живота. Тук са 3. Тук имаме 8. Вие сте? С 7. Добре, оспорване на преварата, а има... Да ви кажа ли колко снимки има още? Няма да ви кажа. Още снимките са 6. Това е... Непредвидими. Гео Милев. Кой ви гледа? Гео Милев е това, точно така. Още. И тук вече имаме участници с равен брой точки. Животи 8 на 8.
Непредвидимите отново са първи. Георги Раковски. Георги Раковски. Неверен отговор. С което не се наложи да ползвам една папка. Тя беше с решаващи въпроси, ако имаше хора, които са с равни резултати. Права ли съм? Ники? Окей? Няма равни резултати и имаме ясно класиране. Искам да ви помоля сега да наградите с аплодисменти всички тези прекрасни млади хора, независимо от това. Добрата новина, която имам, е, че всички те получават награда. Убедена съм, че всеки един от тях се чувства печеливш само с идването си тук. Искам да вярвам, че и вие, хората от публиката, също сте научили нещо и се чувствате спечелили, а не изгубили време. Да ви питам сега вече извън състезанието, доволни ли сте? Как се чувствате отново? Супер се чувстваме, радваме се за това, което постигнахме, но искаме малко повече. Искате следващия път малко повече или още повече и сега нека да изляза аз. Мога с този микрофон много. Бихме искали да съобщим нещо, преди да се тръгнат хората, защото сме подготвили нещо за вас, нашите прекрасни учители. И се надяваме да ви хареса. Това ще го направите със сигурност, но аз искам да поканя нашите гости да останат още малко и да бъдат части от награждаването, защото си заслужава да видите този момент. Съвсем малко техническо време ни трябва, за да може да връчим и наградите на участниците. Аз имам удоволствието да кажа честито на победителите, 4-ма, но се справи за нещание, 9 живота и на София. След тях плочета, 8 живота, 1 живот разлика, второ място. Не сте тъжни, нали? Знам, че дойдохте всички с заявка да станете победители. Трето място, Killer Instinct, 5 живота и с 3 живота, но сте си живи, здрави, цели. Вие, момичета, великолепна петорка. Следващия път ще бъде още по-хубаво и ще се класирате още по-напред. Момичета, съгласни ли сте, когато си вземате наградата, да направите вашето почтение, ако желаете сега? Не си? Добре. Тъпо имаме нужда от техническо време. Моля за вниманието на всички, скъпи наши учители. Искаме да ви благодарим, че ни помогнахте да влезем в реалното усещане да бъдеш състезател в живота. Ние бяхме нетърпеливи, търсещи, вълнуващи и много други, ентусиазирани и за малко попаднахме в друг свят. Благодарим ви за това преживяване. Специално към господин Велинов и госпожа Цвети Колева, които желая, ако могат да дойдат тук при нас. Признателни сме ви за доброто отношение към нас, за усилията и за подкрепата, за това, че сте част от нас и като нас. Направихте учебният процес забавен и интересен за нас. Видяхме, че да си ученик има и друга страна, и тя е забавната. Дълбок поклон към вас и към всички, които направиха това възможно. Благодарим!
госпожа Колева и господин Велинов ще връчат наградите на 4-я, 3-я и 2-я, а когато стигнем до първенците, ще поканим отново господин Стоянов. Момичета, вие получавате подаръчни комплекти от професионална гимназия по туризъм. Вярвам, че ще ви бъдат полезни. Изпълнете ги и с нови знания. Трупайте в тези папки, листи, книгари, водете си бележки, бъдете осторожни и бъдете още по-уверени в себе си. Това ще да ви помогне да се изтласкате по-напред в класирането. Тук тези прекрасни момичета получават слушалки за всеки от вас. Не едни слушалки, нищо, че сме Габровско училище. Следващия път, когато участвате, ще проверим да не сте с слушалки в ушите. Ние ви ги даваме, за да си изкарвате приятно свободното време, а не да ги ползвате в училище. Тук в тези ликчета пък се крият колонки музикални. Сега, нека да дойде тук господин Стоянов. Това, което подаряваме на победителите, към които със сигурност ще се присъединят и Ники и Коки, защото без тях това състезание нямаше да бъде възможно, е нещо много специално. То е преживяване, не е вещ. Нетърпеливи са. Обичате ли конете? Природата? Адреналина? Обичате ли такива неща? Да? Създателите на състезанието определиха, че първият отбор ще получи като награда 30-минутен урок по езда в конна база Alpha Riders. И искам да ви кажа, че с това не завършваме, всъщност завършва един етап, едно предизвикателство към нашите ученици, което беше немалко предизвикателство и за нас самите, техните преподаватели. И на финала на едно отваряме вратата към начало на нещо друго. Какво е то, ще поканя господин Велинов да ни каже. През цялото време на банките стояха ето тези картини. Историята на тяхното създаване може да ви разкаже съвсем накратичко, както и какво следва от тук нататък с тях. Господин Велинов. Благодаря ви. Благодаря на всички участващи и уважили нашето събитие тук. Аз само искам леко да открехна завесата чрез картините на банките на нашите отбори. Всичко това е творено тук под покрива на нашето училище. И успоредно с подготовката на това събитие вървеше и подготовката на едно следващо, именно една изложба. Аз бих я нарекал картини от деца за възрастни. Тази изложба има много емоционален характер, защото е част от душите и сърцата на нашите възпитаници тук. Няма да бъде далечен момента, когато ще сме готови с всичко и отново ще ви поканим да присъствате на нещо уникално. Това е само една малка част от нещата, които нашите деца творят под покрива на училището, отново казвам, с много любов и с много послания към вас, възрастни. Сте забавлявали, изкарали сте приятно и сте научили нещо ново. Ви пожелаваме приятен петъчен след обед. Ваканция, колкото и кратичка да е, от сърце, наслаждавайте се, учинете си и разказвайте какво ви се случи тук под покрива на професионална гимназия по туризъм.